нищо. Но тя е любка да се измие, да се изкъпа, че не може вода. Нищо. Какво ще ме? Ще пуснем обява измиване на коли. Нищо му няма. Ай, търкай, че почва да засъхва по-бързо. Нямаш време, ама като засъхне после. Ами да, трудно ще се измие. Как? Ще ги върна, добре. Добре. А, така, дотъркай това. И каква работна девойка ние търка. Не знам. Да. Чакай, там два пати. Сега измиваме с чиста вода. Еми, кефти с чиста, кефти с топла вакса, каквото искаш. Топла вакса, какво ще рече? Еми, топла вакса. Топла вакса някаква. Не си пуснава пари. Няма да пусна. Кое е топла? Еми да. Ще стане по-хубаво. Давай. Тама ти стигна, бе. Браво. Айде пак. Много ясно. Красавица.
Това малко гадно се върти, върти. Оле, герой. Мило, препотила съм се вече. Айде. Може да ми дадеш ключовете вече. И да Хареса ли ти? Да. Айде. Стоп. Чао. Чао. Ама как се ласна? Горе-долу. Тук някаква чанта си ми турила. Та цанпицка за мен ли е? Та цанпицка. Мерси. Не си гледал. Много яко. Да, нали? Виж, че се класирах. Аз знам горе-долу 2 минутки. Да, 90 секунди. Минута и половина. Обаче нещо пари там на дръжка. Топли. Какво работи? Панел, това. Молодци сме. Пуснете си статски. Айде, чуче, чупи за този какво дойде да гледа? Да гледа, да не вида такова ме. Да си играем? Да не види си ние много бавно колата си. Що? Ние има бавно, какво ще стане? Що? Нищо не може да кажеш. Ти Не си какво. Сега кажеш към. пущи. Повече. Или на къде да ходим? Искаш да те има да мога да хвалят и това си. Така ли? Аз съм много мръсна за моя. Това си. Мило вече забива мръсна. Там са при първото. Ма те в нас ли са още? Сигурно са си тръгнали, ама може би... На кръговото ли чак мога да се върна? Гледай какво задръстване. Не може и при това. Ще чакаме сега 100 часа за задръстване. Има ли такова? Има. Там да се това. Виж, кажи случайно. Някакво момиченце. Тук ли сега обратно? Да, вече.